Здравейте! Темите ДПС, етнически проблеми, страхове, атентати и национална сигурност излязоха на преден план отново. За кой ли път? Има ли заинтересовани? Случайност или опасни игри? Ще продължаваме да търсим отговорите. Добър ден на зрителите на BTV, на слушателите на BTV Радио. С Корман Исмаилов, доскоро много близко до Доган, а сега председател на Народната партия Свобода и Достойнство. Ще разговаряме в първата част, той вече е в студиото. Добре дошли. Във втората обаче ще се опитаме да разберем кой и как охранява политическия елит в България и има ли провал на службите след това, което се случи в събота. Имайте търпение обаче за това. Преди това да разговаряме с господин Исмаилов. Кажете, създаде се впечатление, че Октай, момчето, което се опита да убие или да сплаши, или да извърши атентат срещу почетния председател вече на ДПС, господин Доган, е приближен до вас, до вашата партия, до Касим Дал. Нападателят над господин Доган е присъствал като гост на нашата конференция, която се проведе на 1 декември в НДК в същата зала. Учредителната ви Това конференция. беше учредителното събрание на Народна партия Свобода и Достойнство. Проверката, която направихме, показа към момента, че той не е член и не е делегат на нашата конференция, не е бил в групата от делегати и гости от област Бургас. Той е дошъл от София, но все още не сме установили дали някой го е довел, как е попаднал вътре в залата. Той е носил бадж, получил е материали като гост и присъствал. Не е говорил с господин Дал. Някъде четох в медиите и господин Дал каза, че се е срещал с него. И може би с други ваши делегати имал контакти. Абсолютно възможно. След избора ми, преди началото на събранието на конгреса ни, аз сигурно имам снимки с 200-300 души. Групови, поединично. Лично не го познавате, обаче лично не го познавам, да кажете. Да, но наши гости, които са били, са го разпознали от кадрите. От ДПС, какво ви казаха след този инцидент? Аз съм сигурен, че вие поддържате контакти с ваши колеги от ДПС. Как реагираха те на този инцидент? Има ли страх вътре в ДПС от това, което се случи, или по-скоро те се съвземат от нещо, което така им е дошло изневиделица? Да ви кажа, ето сега се замислих, никой не съм потърсил, никой не ме и потърси да сподели нещо. Сериозно ли говори? Да, това... Нямате приятели ли вече в ДПС? Имам приятели, обаче те се дистанцират силно, да не бъдат видяни, да не бъдат упрекнати и не смеят да комуникират. От наша гледна точка, от моя гледна точка няма проблем. Но има силно притеснение, има силно затваряне навътре, имат сериозен проблем. От ваша гледна точка, как изглежда това, което се случи с господин Доган? Лично за мен това е посегателство върху личността на български гражданин. Едно от тези, на които бяхме свидетели и по новините на бензиностанции, в златарски ателиета и така нататък. Но в случая конкретно, когато обект е политик и то един от така тъмните политици на прехода ни, тогава вече... Тъмни? А кои са светли? Има ли светли политици? Вижте, той има много... Как те тъмен? Да ви питам, светлите кои Тъмен, защото Ахмед Доган има една тъмна страна. Това е страната на държавна сигурност. Това е оттеглянето от публичност, затварянето в сараите, взимането на решенията в един тесен кръг. Аз съм бил член на ръководството на партията. Много от решенията се взимаха в сараите и се свеждаха на заседание на Централното оперативно бюро от колегите Местан. Вие ходили ли сте в сараите? Да, разбира се, да. Какво се случваше там в сараите? Там се случват събрания, там се случват партита, но там не влизат обикновените хора. Както и тези, които отиват в сараите, не влизат в домовете на обикновените хора. Това не ви ли огнетяваше, докато бяхте толкова близо до Доган? Когато бях аз младежки председател, още сараите се изграждаха и на нас ни беше казано, че това ще бъде база за обучение на младите кадри на младежката организация. И с голямо търпение очаквахме. Но когато за пръв път влязах там и видях за какво става въпрос, малко се изумих. Какво ви направи впечатление, когато влезахте вътре? Не са много хората, които могат да разкажат направи ми как изглежда това, отвътре. че някой си е направил една пишна, много голяма, много комфортна, ухолна къща имение за живеене. С чии пари се случи това всъщност? Това не знам, но точно тогава бяха и скандалите по източването на държавния резерв,
с фирми от обръчи, така че имаше разследвания и в централата. Не знам и с чии пари се случиха и двореца в Драндар на децата, който стои се разпаде в момента. Да. Това са паметници на абсурда. С какво се промени ДПС според вас след този атентат? Казахте, че се затвори, но има ли печеливша страна на този атентат за ДПС, за изборите имам предвид? ДПС много се промени и особено след случая Ахмет Емин. След случаите с комисионните на председателя, много се затвори, много се изолира, а в момента е в тотална изолация. Тоест, видяхте на на конференцията на ДПС не присъстваше нито един представител на партиите в център дясно, които би трябвало да са естественият партньор на Движението за права и свободи. Ако е дясноцентристка партия, която се бори за правата и свободите... Тя никога не е била, значи ДПС първо би един син Шут, след което участваше в тройната коалиция. ДПС в последните години винаги е било по-близко до лявото. Преди това бяха с НДСВ. Но НДСВ беше център. Ние си дадохме... Те не се идентифицират, по-моему, с десницата по никакъв начин. Ние си дадохме отговор за това, когато прочетохме досиетата и видяхме какъв е сценария, заложен в последните години на комунистическия режим. Сценария е точно този. Гласовете на турците и мюсюлманите в страната да се поставят под контрол от лица от държавна сигурност, да не се позволи тези гласове да отидат при зараждащата се подкрепяне от Запада, дясна опозиция, и да бъдат превърнати в партия сателит на бившите комунисти, които извършиха възродителния процес. Тази партия стана совалка, носител, спасител на тези агенти и доносници, които на времето измъчваха, малтретираха, донасяха и вкараха в затворите десетки български турци и мюсюлмани. Това кога го разбрахте, между другото? Това го разбрахме... Когато прочетохте досиетата или сте го знаели преди това? 2008 година, когато Тома Биков започна да публикува с едни статии в един вестник от досието на Доган, тогава веднага започнахме да четеме, изпратихме хора в комисията, които оттам да извадят досието. Господин Дал познава над 99% от имената, които са в досието. Там липсват страници и там има хора, които лежат на съвестта, които са загинали на съвестта на Ахмед Доган. Но вие сте били членове на ДПС. Аз поне от 10 години, а може би и повече, хората по-опитни от мен, знаят и говорят, че всъщност наистина с съдействието на Андрей Луканов е регистрирано ДПС, именно защото е било естествено тези хора да гласуват за десницата, тъй като БСП извърши възродителния процес. Така че досиетата ли трябваше човек да отвори, за да разбере толкова логични неща? Ние чувахме тези информации, тези гласове, обаче ние вярвахме в мита за агента, който се е обърнал срещу службите, който е станал наистина дисидент и така нататък, и така нататък. А това е допустимо, тъй като върху един турчин сигурно е било много лесно да се окаже натиск от бившата държавна сигурност, за да му се даде възможност да учи със сигурност. Знаете, и не само турчини, българи са били по този начин, вероятно. Освен това. Знаете ли, никоя служба няма да позволи подобен агент да се обърне срещу нея. Просто ще бъде даден на прасетата. Без никой да разбере, както много хора, които бяха убити в затворите. Така че там започва неговото легендиране и представянето му за дисидент и за борец за права и свободи, в което ние вярвахме, изключително много вярвахме. Заговорихме за ляво-дясно. Сега, след като според мнозина се извърши следната трансформация, нали, лошият в кавички, разбира се, Доган, недолюбваният, сатанизираният Доган си отиде, идва добрият, идеологичният Лютви Местан. Къде е по-вероятно? Имам чувство, че става едно наддаване за ДПС сега. С БСП ли да отидат, с ГЕРБ ли да отидат? ДПС и агентите в ръководството на партията няма къде да отидат, освен при своите създатели и кукловоди. Тоест, те ще завършат пътя си и сценария. Те са в БСП. Те са в БСП и на конференцията. На конференцията бяха поканени от българските партии единствено БСП. Не знам защо председателя на партията не ги уважи. Не знам кой... Той говори тежки думи, господин Станишев, след изборите. Той смяташе, ако си спомняте, аз съм правила интервю с него, че част от изборната загуба на БСП се дължи на коалицията с ДПС. Това е точно така, но БСП няма друг естествен партньор в днешната ситуация в българската политика.
И отчитайки рисковете и негативите, които им носи, това е единствен естествен съюзник. И точно това им поставя на тях ниския таван. Тоест ГЕРБ губят подкрепа и доверие, обаче БСП не дигат с този процент, като основна опозиционна партия. А вие дигате ли като партия? Какво сочат вашите проучвания? Защото тези рутините, които се правят в момента, не могат да ви хванат, естествено, като партия учредена преди 1-2 месеца. Имаме много добър и открит диалог с хората във всички региони на страната, с наши симпатизанти и членове вече в страните от Европейския съюз и Република Турция. При нас върви много активен процес на изграждане на структури във всички общини. До месец в 20 областни града ще открием клубове на партията, така че изпълняваме съгласно нашия устав, изпълваме със съдържание ръководните органи и се надявам към края на февруари, началото на март да се конструира и събере Националния координационен съвет на партията, който вече ще вземе решение по отношение на... Коалиции? Точно така, по отношение на пътя ни към изборите. Към момента се готвим за самостоятелно участие на изборите. Имаме самочувствието да кажем, че ако си изпълним по начина, по който работим плана и програмата, ако мобилизираме добре ресурсите си, имаме потенциала сами да прескочим 4% бариера. Не сте ли много амбициозни? Определено много сме амбициозни и много работим, но когато казахте коалиции, Националният координационен съвет ще вземе това решение на база анализ на структурите, на това как стоят другите партии на терен, на подготовката ни и ако се реши да се участва в една коалиция, защото лично за мен е по-важно не Народна партия Свобода и достойнство да вкара 12, 13 или 15 депутати в следващото Народно събрание, а ако може да вкара в един блок 35-40 народни представители. Всички мечтаят за това, нали знаете? Освен ГЕРБ и БСП, които мечтаят за 80. Които са... Най-малко. Които изповядат общи ценности и цели и не биха използвали неприемливи лоши средства при постигането. Аз обаче искам мъничко да ви върна още към това събитие, защото, за съжаление, не можем да разговаряме с човек от ДПС, пък вие съвсем доскоро бяхте лидер на младежкото ДПС, бяхте много приближен до господин Доган, познавате нравите. И за нас, предполагам и за Митко, и за нашите зрители е интересно да ни помогнете да разгадаем какво се случи. Според вас, допускате ли това да е инсценировка? Не, пак казвам. Дори 1% да има вероятност за това, ако наистина те са прибегнали до подобно нещо и са го реализирали, това значи удавник да се хване за плуващата змия. Не е възможно. Да, звучи невероятно. А това момче Октай е казало пред съда една странна реплика, че това е бунт срещу тайното общество ДПС. Тайното общество на ДПС. Разбирате ли вие какво иска да каже той? Ако аз бих произнесъл тези думи, бих визирал точно това. Това са връзките, зависимостите, задкулисните с държавна сигурност. Това са пипалата в икономиката, в медиите, в неправителствения сектор, в приватизацията, в всякакви други задкулисни сценарии и сделки. Тоест, това заради което гражданите не обичат политиците. Това, което прави политиците недосегаеми, да не дават отчет и независими от избирателите. Това, което доведе в тази партия процеса да бъде пари, власт пари. И така да се повтаря цикъл. Вие познавате ли добре Лютви Местан, новия председател? Да, познавам го. Били сме колеги дълго време. До каква степен той ще се еманципира от Ахмед Доган, според вас? Как като Доган има същата власт и правомощия, не подлежи на никакъв контрол и критика. Тоест, Местан подлежи на критика и носи отговорност. Има права, обаче, които ще бъдат реализирани на практика от почетния пожизнен председател. Това е абсурд. Това е хумореско. Той е различен, той е различен ли от Доган? Като начин на мислене, когато сте говорили в сараите, извън сараите, на някакви съвети, имало ли е спор, имало ли е различни посоки, по които са предлагали? Той винаги е бил негов заместник. Никога. Той е най-зависимият от Доган. Защо? Първо, не знам дали знаете, той е агент Павел на Държавна сигурност. Неговото досие е скрито. Как скрито? А вие знаете, че е Павел, пък досието е скрито. Има данни, че е Павел, картонче има всичко, но досието е скрито. Говори се, твърди се, че то не е унищожено. А вие виждали ли сте го? Не, не съм унищожено. А тогава, защо е необходимо на ДПС
този театър. Значи, атентата не е театър, не е изсценировка. Но това означава, че смената на един лидер с друг и обявяването на стария започнен председател вече е театрална постановка, ако съдя по вашите думи. Не смятам, че им е необходимо нещо подобно. И защо го правят тогава? Защо смениха Ахмед Доган и сложиха нов председател? Каква е причината? Доган вече няма лице да излезе пред избирателите си, той няма лице да излезе пред медията, той няма морала да го направи това нещо. Защото митовете, за които говорим, за големия учен, философ, за големия борец за права и свободи, за големия бизнесмен, хидроинженер, енергетик, за какво ще да говоря, за големия политик, те се сриват. Тоест, става ясно дори на най-твърдите избиратели, на най-последователните избиратели, че царят е гол. Аз видях обаче един репортаж на Сашо Диков, който стоеше при делегатите и ми направи силно впечатление. Хората говорят за Доган с упоение, с страст и с любов. Една жена от Истанбул беше дошла и казваше: той ни е всичко, за него сме готови да умрем. Това беше наистина фантастичен репортаж. Много добре ги разбирам тези хора, защото и аз бях в същото състояние. От какво са зомбираните? И вие ли бяхте готови да умрете за Доган? Аз ви казвам, че аз се замислих дали в тази ситуация тогава, когато имах такова силно доверие към Доган като председател на партията, не бих излязъл с тялото си да го запази. Как успява да създаде това усещане от другия, тази любов, тази... Митове. А самият той силен ли е в контакта, в убеждението, в насърчаването, в... Той е изкусен манипулатор, което е важно за един политик. Смятате ли, че той вече е взел решение на къде ще върви ДПС след изборите? Като познавайки Ахмед Доган, познавайки новото ръководство на ДПС, смятате ли, че те вече са готови за следизборна коалиция и вече знаят с кого ще се коалират? Аз ще ви кажа това, че след Доган ДПС, аз съм един от хората, който е твърдял, че след Доган ДПС ще има. За мен сега е ясно, че след Доган ДПС няма да има и след Доган това, което остана от ДПС, ще отиде при БСП. След изборите, това, което ме питате, ДПС не може да има партньори от средите на център-дясното. Който не се е допрял до тези хора в лицето на ръководството, той не е пострадал. Сами вие имате опит от политическата си практика. Добре. Митко, ако искаш да скажи нещо от личия си опит. Да, слава Богу, аз не по-скоро НДСВ, защото НДСВ днес видяхме от Alpha Research 1%. 1%. Без коалиция. Но те може би се надяват да намерят партньори във ваше лице или в други партии, които в момента излизат на политическия пазар. Но все пак вие сте твърдо убеден, че единствената посока на ДПС е наляво и това вече е факт, който се знае и в Коалиция за България. Твърдо. Добре, исках да ви попитам, вие сте разговаряли, предполагам, с хора от смесените региони, с български турци, мюсюлмани, след този случай имам предвид. Искам да ви попитам, как се чувстват те сега? Атентатът срещу Доган, кара ли ги да се чувстват те самите застрашени? Има ли едно събиране на общността, на вашата общност, мюсюлманска, турска, както искате я наречете, която да ви консолидира от някакъв страх? Страх има от ДПС бячите по регионите, защото тези хора, които видяхме да скачат с обувките върху неутрализирания нападател, със същите тези обувки тези хора ритат по кокълчетата хората по селата и по малките градчета, които... В фактическия смисъл на думата. И в преносен, и в фактически смисъл. Така че този страх още го има, но има едно отдръпване, има едно дистанциране. Хората не искат вече да се оприличават с и тези хора, които бяха отпред на трибуната, и тези хора, които бяха на първите редове. Ще привлечете ли електорат от ДПС? Очаквате ли 1, 2, 3% от тези, които до сега са гласували за ДПС, да дойдат при вас? Дали заради атентата, дали заради новото ръководство, дали заради новата политика, дали заради държавна сигурност? И не само от ДПС, и от ГЕРБ. Ако участваме сами, и от другите партии в център-дясно ще привлечем подкрепа. Колко?
колко? Казах ви, че имаме самочувствието да участваме сами. 4% не са висока летва за нас. Около 200 хиляди. А вашата партия каква е? Понеже и вие, господин Дал, сте представители на турското малцинство, тя пак такава някаква като ДПС или е етнически, да кажем, по-изолирана, или тя е широка партия? Ще го видите в нашите документи, в нашето говорене, в нашите действия. Тоест ДПС казват така, но така или иначе мюсюлманите са основните им избиратели. Но там вече може да проследите действията и да прогнозирате за напред. Тоест изолацията. Ние имаме опита и на грешките, когато бяхме вътре в ДПС. Тоест, ние носим и тази отговорност. Ще се опитате да не сте изолирани и да не изолирате своя... Абсолютно не може да правиш партия базирана на етнорелигиозна основа. Ето, от тук ще почне... трябва да акцентираш върху гражданските права. От тук ще почне следващия ни разговор с вас от това ваше последно изречение. Благодаря ви за този разговор.